Ботев, буря или ласка? Къде живее вече повече от век? Защо ни буди и защо ни стряска? При всеки тътен и при всеки ек. Защо не слезе горе от Балкана? По съдбоносния врачански друм, да му превържем кървавата рана, да го предпазим от опасния куршум. За време мрачно трябва ярък пример. За нас е Ботев примерът, заветът. Да любим, мразим мера според мера, така ни учи цял живот поетът. Че без борба животът е трагедия и без прощаване се леят сълзи. Да не живеем както в елегия, а знание и доброта да търсим. Защото и за бъдните времена ще бъдат нужни хора безразсъдни срещу, за, не за изгода тъста, а за гола правда, срещу нож да тръгват, да лягат под врадва, защото време, време е да разберем, че на този свят дошли сме, не само да едем, че повече, че по-важно от всичко е нужна правдата днес, до смърт бъди самоотвержен, а не послушен. За Ботев вчера ми разказа мама, за Ботев слушах в детската градина и зная вече, че от него няма поверен син на нашата родина. За него песни пеят днес децата, портретите му тичат да накичат. А мама казва, щом за свободата загине някой, всички го обичат. Не ми достига глас да те възпявам, пред името ти спирам моя дъх. Чрез словото си ти се извисяваш и се превръщаш в изполински връх. А аз вървя по булевард, наречен на твоето име, и внезапен ек в душата ми отеква. Ти си вечен, поет и войвода и човек. И ставам целия на жива рана. Боли ме, че загина толкова млад при облачните дебри на Балкана. Но ти си още жив и в моя град. В моя град, в моето училище, тези празнични Ботеви дни. Тук и сега е най-подходящото място да кажем най-силните думи за Христо Ботев. Паметникът на нашия патрон не остава без цветя, но нека и днес на патронният празник на училището да поднесем цветя в знак на признателност. Сърцата ни живе, гордия твой, смело знаме този ден. Владимир Уручев. Петя Аврамова, народен представител. Красимир Богданов, народен представител. Красен Кръстев, народен представител. Инженер Николай Иванов, кмет на община Враца. Малина Николова, областен управител на област Враца. Калин Каменов, заместник министър на младежта и спорта. Точо Маденов, съветник на министър-председателя по социалната политика. Ирина Иванова, заместник областен управител. Красимира Георгиева, заместник кмет на община Враца. Виолина Мермерска, председател на училищното настоятелство. Здравко Златев, председател на Ротари клуб. Доктор Костадин Шахов. И като на всеки празник, първо даваме думата за приветствие на директора на нашето училище, Виктор Кръстев. Ваше високо преосвещенство, уважаеми народни представители, уважаеми господин Уручев, уважаеми господин кмете, госпожо областен управител, уважаеми господин Каменов, заместник министър, скъпи ученици, родители и гости, за трети път, само през месец май, дворът на нашето училище събра толкова красиви, усмихнати деца и младежи,
толкова уважавани гости и граждани. За пореден път празника на нашето училище е част от Ботеви дни, в които отдаваме почет на човека, станал символ на смелост, воля, дързост и революционно мислене. Всяка година, когато обсъждаме как да посрещнем патронния си празник, ние се опитваме да мислим новаторски, да не вървим по добре познати, оттъпкани пътища, а да прокарваме нови пътеки. И ако предишните няколко години откривахме нови кабинети, използвайки модерните технологии с насоченост към бъдещето и по-добро обучение, то тази година решихме да се обърнем към миналото, но отново съчетаващо традиции и съвременност, доказателство, за което е и свободната интернет-зона и електронния кабинет, изградени чрез дарение от Viva.com България. Преди малко чухме стихове за Христо Ботев от съвременни български поети. Искам да споделя и един стих на поетесата Блага Димитрова. Ти нямаш минало, щом нямаш памет, а пък искаш бъдеще да имаш. Това трябва да знае всеки човек, независимо в каква възраст и в каква житейска позиция е. Колко е важно да бъдем новатори, толкова е необходимо и да имаме историческа памет, защото нищото не започва от нищото. Това, което сме днес, е резултат от дълго натрупване на знание, опит, успехи, провали, падане, ставане и продължаване отново напред. И за всичко това, което е направено преди нас, трябва да бъдем признателни. Признателността отключва пълнотата на живота, превръща онова, което имаме, в достатъчно, дори в изобилие. Ще споделя и още една много важна мисъл. Тя е на Джон Кенеди. Не бива никога да забравяме, че най-висшата признателност се крие не в изговарянето на думите, а в това да живеем според тези думи. Нашата признателност към традициите не е била само на думи. Тя се изразява и в многобройните ни успехи. За мен е чест именно днес да връча грамоти и еднократни стипендии на ученици, които ни дадаха поводи да се гордеем с постигнатите високи резултати в учебната и извънучилищната дейност. Николай Илианов Николов, 12-ти Б клас, председател на ученическия общински съвет, инициатор на създаването на алеята на признателността, с почетния знак пакет на училището Златен. Дария Красимирова Колева, 12-ти Б клас, лауреат на Националната олимпиада по български език и литература. Дарена Ивайлова Дилчовска, 10-ти Б клас, победител в многобройните национални литературни конкурси. Александра Калинова Ангелова, 9-ти А клас, за отлично представяне на Националната олимпиада по биология и здравно образование. Днес, застанали пред алеята на признателността, по която ще преминем след малко, нека не забравяме да бъдем признателни на тези, които в миналото са били достойни създатели и възпитаници на училището ни. Да сме благодарни на тези, които днес работят за запазване и издигането на неговия авторитет. Да вярваме в онези, които утре ще продължат достойно да се наричат ботевци. Честит празник, скъпи ученици, колеги и гости! Да пребъде!
Получен е поздравителен адрес от министър-председателя на Република България Бойко Борисов. До ръководството, педагогическия колектив и ученическия съвет на СОУ Христо Ботев. Уважаеми госпожи и господа, скъпи ученици, сърдечно ви благодаря за поканата да присъствам на официалното откриване на Алеята на признателността в СОУ Христо Ботев и моля да приемете извиненията ми, че няма да имам тази възможност поради ангажименти. Поздравявам ученическия съвет за изключителната инициатива. Тя е доказателство за желанието на младите хора да съхранят дългогодишната история на своето училище. С реализацията на проекта вие допринасяте за това и следващите поколения да познават и почитат видните възрожденци и държавници, възпитаници на СОУ Христо Ботев, жест, който истински ме впечатлява. Фактът, че пазите традициите на училището и в същото време допринасяте за неговата модернизация е повод за гордост и за ръководството на СОУ Христо Ботев, за неговите преподаватели и родители. Вярвам, че с тази отдаденост и любов, която изгражда вас, младите, като силни и борбени хора, ще преодолявате с лекота предизвикателствата за напред. Нека вашите учители бъдат светлият пример, който следвате в живота си, защото съм убеден в тяхната мисия не само да дават знания, но и да възпитават личности. Желая на всички вас късмет, здраве, много успехи, на добър час на абитуриентите. Бойко Борисов, министър-председател на Република България. Поздравителен адрес от заместник министъра на образованието и науката Ваня Кастрева. До ръководството, педагогическия колектив и ученическия съвет на СОУ Христо Ботев Враца. Уважаеми колеги, скъпи ученици, за мен е чест да ви поздравя по случай тържественото откриване на Алеята на признателността и свободна интернет зона в двора на вашето училище. Най-искрено ви приветствам за усилията, свързани с утвърждаването на изконните национални ценности, които ни правят българи и могат да възродят националното ни самочувствие и желание да се гордеем с родината си. Уважаеми колеги, въпреки всички трудности, вие продължавате да изпълнявате своя дълг. Благодаря ви! Вие сте пример за родолюбие и осъзната отговорност. Продължавайте за напред да се грижите за вашите ученици и наши деца, като ги подкрепите във всяко тяхно начинание. Скъпи ученици, подобни инициативи на родолюбиви български деца ме карат да се чувствам горда и щастлива. Продължавайте за напред да преодолявате трудностите в училище, да развивате талантите си и да вървите по пътя на израстването и усъвършенстването с вяра в себе си. На добър час, Ваня Кастрева, заместник министър на образованието и науката. Приветствие ще поднесе Малина Николова, областен управител на област Враца. Уважаеми господин Кръстев, уважаеми педагози, скъпи ученици, уважаеми гости! За мен е удоволствие да ви поздравя по повод тържественото отбелязване на патронния празник на Средно общообразователно училище Христо Ботев Враца. Вашето прекрасно учебно заведение, приемник на първото светско училище във Врачанския край, запази и доразви добрите просветни традиции и се превърна в символ на успехите и качественото образование. Защото тук, в това училище, паметник на културата, се изграждат и знаещи, и можещи, но и добродетелни личности, част от елита на нашето общество. Повече от вековна е историята на училището и това е повод за гордост. Врачанското класно школо увековечава просветния живот в летописна книга. Величаво е преклонението ви днес пред личността на видни врачани, когато претворявате значимостта на историята в алея на признателността. Похвално е, че изграждането на монументите е идея на ученическия съвет. Това е доказателство, че младите хора на Враца почитат и славят своето училище, своя народ и родина. Празничният ден е израз на почет и уважение към личността и подвига на Христо Ботев и съм убедена, че всички вие сте носители на частица от неговия несломим светъл заряд и порив.
Бъдете горди със своите достижения, бъдете вдъхновени и креативни, модерно мислещи личности, отстояващи престижа на своето авторитетно училище. Желая на всички здраве, щастие и успехи. Честит празник! Приветствие ще поднесе Калин Каменов, заместник министър на младежта и спорта. Здравейте, скъпи съграждани, и честит празник! Искам да поздравя най-вече вас, мили момичета и момчета, учениците на училище Христо Ботев, за прекрасната идея, с която в навечерието на Ботевите дни сте решили да отбележите по най-невероятния и интересен начин празника на Ботев и да почетете Ботевите дни. Има обаче нещо много важно, което лично според мен трябва да запомните. Знаете, че по-старите от нас казват, че е много важно в живота да посадиш дърво, да построиш къща и да създадеш семейство. Вашето време сега е да садите дървета, да се развивате, обаче освен да ги садите, трябва да се научите да ги поливате. Защото нашия град има нужда не само от дървета, но и от хора, които ги поливат. От вас, младите хора. Така че моето пожелание и призив към вас е: посадете вашите дървета във Враца, но се върнете да ги поливате, защото града има нужда от вас. Отидете, учете, изучавайте се, но се върнете и работете за своя град, откъдето сте започнали и сте тръгнали, където сте се научили най-НБ, където сте се научили да бъдете горди личности и смели врачани. Гледайки в очите ви, знам, че може да го направите. Въпрос е да запомните този съвет. Пожелавам ви го от сърце и заедно да възобновим добрия имидж на нашия град, който много обичаме. Честит празник, скъпи съграждани! Идеята на учениците е подкрепена с решение на Педагогическия съвет. Автор на идейния проект е Ивайло Рацов. Проектът е реализиран със средства от делегирания бюджет на училището и с подкрепа на Йотов Стоун, Път ремонт ЕЛД Тодор Кунов, Община Враца и Младежка банка. В алеята са поставени 16 постамента на възрожденци, видни врачани, възпитаници на училището, допринесли за развитието на образователното дело, на науката, културата и икономиката, не само във Враца, но и в страната. Димитраки Хаджитошев, виден врачанин, станал инициатор за създаването на първото светско училище във Враца. Константин Огнянович, основоположник на Вознесенското училище. Козма Тричков, общественик, търговец и дарител. Кръстю Пишурка, учител в мъжкото класно училище. Цвета Кръстенякова, основоположник на девическото образование във Враца. Петко Рачов Славейков, учител в мъжкото класно училище. Васил Кънчов, възпитаник и учител в мъжкото класно училище. Професор Димитър Йоцов, възпитаник на училището, историк, дипломат и политик. Професор Андрей Николов, възпитаник на училището, скулптор и международна известност. Академик Иван Ценов, възпитаник на училището, виден математик. Професор генерал майор Коста Стоянов, възпитаник на училището, хирург. Естати Христов, мистър Сенко, възпитаник на училището, световно известен илюзионист. Цветан Пелов, учител и дарител. Професор Любомир Андрейчин, възпитаник на училището, езиковед и публицист. Димитър Бучински, общественик, изследовател и учител в мъжката гимназия. Тодор Рачински, възпитаник на мъжката гимназия, основоположник на модерната селекция на пшеницата. Училище Христо Ботев не е само минало. Той има своето настояще и своето бъдеще. Затова има и празни постаменти. Може би имената, които ще се запишат там, са надежните ученици. Училище Христо Ботев винаги е съчетавало традициите и съвременността. Затова територията на алеята и целият училищен двор ще бъдат свободна интернет зона. Тя, както и електронната класна стая, са осигурени от Viva.com България. Молебен и освещаване на алеята на признателността ще отслужи негово високо просвещенство
Траянски епископ Кибриян. Ще се храни ни приец на Иво веки веков. Стани! Смирне, Господе, да се помоли! Господи, помили! Семи да свиши за спасение на нашите души, на Господе, да се помоли! Господи, помили! За високо преосвещение наш митрополит Кариних, за преосвещение наш епископ Киприан, за честното пресвитерство и за целия народ, на Господе да се помолим. Господи, помилуй! За да се освети тази вода чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господе да се помолим. Господи, помилуй! За да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим. Господи, помили! За да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помолим. Господи, помили! За да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помолим. Като се изпълни със всички свети и пресветата славна владичица наша Богородица и Христо, Дева Мария, нека сами себе си един други и целия си живот на Христа Бога да предадем. Слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и вовеки веков. Амин! Господи, да се помолим! Господи, помилуй! Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при ръбите си, които ти се молят, и прати Святия Твой Дух, да освети тая вода. Приемащи Твои ръби, примакни на страданията, прошка на греховете, изцерени от болки и освобождени от всяко зло, защото е благословено и прославено пречесното великолепно Твое име на Отца и Син и Свети Дух, сега и винаги и през вечните векове. Amen.
за някой беше неогледна. Ох, мен софт и неустроена. Ох, укаки. Нахке. Ежен. Евно. И тъмнина покриваше песна. Ох, пневма. Енте ефнути. Нафнео хижен нимо. И духът Божий се носеше над водите.